Абе, стоя някакъв и си мисля, какво беше тренди през 23-та? Какво се случи толкова през 23-та година като цяло? Ами, какво беше се случило? Шортовете май добавиха тогава в YouTube. И мисля, че днеска знаете каква ще е тематиката на заглавието. Това е японската Уиви Аначкова. Бъзикам се за сама. Вижте, тази се е вдъхновила от тях. Ако тя има най-популярни, те имаш честил и маре. Това са на английски, тя наистина направо много. Сега съм се нервил. И съм преграхнал, между другото, по някаква причина. Гледаме 1,2 милиарда гледания, мамка му. Замряли. За абонатите им са замряли, да. И днешното видео ще реагираме на тези видеа, като нека да започнем от най-популярните, да видим какво е най-популярното видео. Чакай малко, чакай, какви са тия русалки, какви са тия работи? Дошли са в София и са взели някои от тия тротинетки. Радвам се, нека ги взимате все още. Че направо целите пътища за препътят. Това са хора по на 30 години. Осъзнавате ли го това нещо? Това нещо, искам да осъзнаете, че това нещо има 1,2 милиарда. Канала на Мистер Бист има мален... Вижте сега. Мистер Бист може и да... Могат и бъдър се го гледат, трябва да си признаем. Дигна 1 милион. Аз преди малко си го отворих. И имаше 469. Добре, нека да видим как... Това да не биде вдъхновение за това. Не знам, нямам се идея. Мале, Абе, доста ми вървят тия работи, бе! Какво? Окей, това мога да кажа, че не е това не са те сега ще го направя. Дали са замъглили името. Това е откраднато видео. Какво са написали? Написали ли сте, че откраднато я? Я да видим. Написали ли сте? Да, аз като един човек, който разбира японски, сега ще разбера. Чай малко. Очевидно са японци и японки там както се водят. Отиваме на преводач. От английски отиваме на японски. Трябва да отиваме на последната буква. Ари бе! Тук накрая. Корейски ли? Може. Те са го спонсорирали? На този етап ми идва просто да си прекратя живота. Какво е това нещо, бе? Ча. Спонсорирани. Просто ме ми излиза. Това го изглежда.
трябва да препоръчам нещо. Ако ги срещнете на пътя, вижте какво трябва да използвате. Може би. Това е доста подходящо. Какво по дяволите гледах тук що? Кой ми даде 11 милиона харесвания за тези глупости? 11, мале. И аз не знам, бе, човек. Не разбирам как тези хора стават толкова известни. И аз! Това е на техния вик. Как изпие една глътка алкохол? Мисля, че причината да има толкова много влияние е, че се изрязва чрез действия, а не чрез думи. Така че да, това също е доста. Миличкото куче! Миличкото куче! Абе, хищна. Това кучето ли трябваше да го направи? Чак, кучето ли трябваше да го направи, защото май не ви се получи много. Вижте сега. По принцип тематиката на този клип май трябва да е дете, че тая е бедна, а тия са богати. Какво гледа това на нас? Може да отидете да си купите, ако искате 20 и да си ги съберете. Със сериозно ли трябваше да е? Това е доста истинско. А изобщо не е кринч, между другото, само да кажа. Чули, бе! Няма да ядеш от това! Гледай каква е нахална, бе! Свиня! Изобщо не си личи. Не бе, това е тестото, бе, човек! Майко! Да, сега ще я хване. Сериозно искам да им лайк на видеото, те не се добре. Изобщо все едно не е използвано от 10 000 човека от всяка държава и все едно изобщо не е кринч! Сори! Чакайте малко. Отново трябва да потърсим нещо. Не знам, това мисля, че тия трябва да впадат копа по принцип, обаче... Да, се трябва да са чужденци. Да, това толкова с ги хейти, ако си мислите ви. Бе, кои са тия гостове, бе, човек? Сега тая ще я махна, защото тая е какво миличката. Аз си знах. 1, 2, 3, go! Ето това е единственото видео, което ми се е падало. Наистина съм го гледал това. Съм го гледал цялото. Обаче не ми се е падало. Аз оттам ги знам тия. За единия път, който съм гледал шортове, да. Е като една приказка там. Да,
Окей, това всъщност може и да е полезно, да, може да е кринджово, обаче тук го одобрявам, окей, тук става. Ама, то това си наистина като тази. Наистина ги сексуализират. Искам да се убия. Осъзнавате ли го това нещо? Подпомага на света. Каква тъжна моличка. Само да не ми... Мисля, че трябва да махна звука. Не. Какво е станало? Не. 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 Сега ще си махна какво? Ще си махна гипса и ще го оправим. Какво е това, бе? Това дъвка. Какво е това, бе? Това не е дъвка. Откъде го е това? Това в пръчката е много. Аз съм... Вижте какво, съчувствам ми. Казах ви, че ще се използва гипса. Какво? Няма да хареса. Сега нищо няма има вътре, да. Това вътре ще има нещо. Някакво яйце. Сега пак малкото няма да има нищо и това в голямото ще има. Това е ангел. 3 яйца. Айде дай малко да се опита, бе! Така 2. Защо 2 даде? Няма да го лайкна. Какво става сега? Шоколада. Да, това е 100% Рио. Айде стига, ето това не е честно! Не е честно! Не е честно. Не е честно. Не ми хареса. Не го искам това. Колко е 5 плюс 5? Искам да видя колко е 5 плюс 5. Аз мисля, че ще е нещо такова, да. И браво, е. Браво, е. Къде знаеш, че е 10? Това вече е трудно. Това вече е много трудно. Крийте се, мишки. Давай, ришики, можеш ли? Първото е 9. Да така, първото е 9. Да, това е ония трик, да го използват, аз не мога. Не, това не е ония трик. Да, ето ония трик. Много грозно пише, бе, не се види. Много грозно пише. Май не са ви учили в училище. Препоръчвам ви, защото нещо доста грозно пишете. Препоръчвам ви и това, че нещо май ви трябва. Това е доста подходящо. Ей това. Няма да лайкна, не искам. Това е толкова кринч. Да, изглежда яко и гладко, обаче това има почти 20 милиона гледания. 20 милиона лайка. Не знам защо да ме прича на бебешко чудовище, баща. Майка ми ще умра. Коя държава си? Мале. Как заслужава повече гледания? Това колко гледания? Дори не иска да знам. Тия глупости, бе, човек. Тия глупости, бе. Какви са тия глупости, бе? Така. Ха! Виж каква е умна!
Ма има F. Няма да го лайка. Не искам да го лайкна, бе. Ей, това ще го пробваме в края на клипа, обещавам. Добре, вече имаш такова видео. Аз го правя обратното, ако не. Не разбрах. Какво правиш, бе, братле? Не! О, респект, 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 респект. Сега ще е някой от най-трудните. Ще е някой от най-трудните. Аз съм сигурен. Аз съм сигурен. Да, това е най-трудното. Това беше много оригинално, как просто водата изтече, брат. Бах ти гнусотията. Ай, стига, човек. Какво беше това? Окей, тук. Така. Бягай, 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 бягай. О, сега ще има тежки тупаници. Изобщо не си личеше, само да кажа, изобщо. Тия кенчета няма питам защо са свързани, обаче да. О, не, човек. Бе, нека сега да видим едни от най-новите. О, 30 милиона, бе. А това е едно от най-популярно.